учебници по история. Лагерът Слънчев бряг край Ловеч, воден в документите на Държавна сигурност като трудовата група, е създаден през септември 1959 година след временното закриване на лагера Белене. За краткото му съществуване до 1962 година тук по официални данни са преминали повече от 1500 човека. Всеки десети от тях е станал жертва на терора на надзирателите и нечовешките условия на труд. За това сега тук разказват две паметни плочи и кръст. За да разберем, разказват ли учебниците ни по история за този и всички други лагери на смъртта, създадени от комунистическия режим в България, се срещаме с дългогодишния учител по история в елитната гимназия за чужди езици Екзарх Йосиф в Ловеч, Людмила Брънекова. Няма достатъчна информация, има само споменаване, че такива лагери са били изградени и някъде са споменати като трудови лагери, но без въобще да се представи информация за режима, на който са били подложени съответно лагеристите. И един млад човек, който не е запознат със същността на комунистическия режим, много трудно от учебника по история би могъл да си създаде представа за тези лагери. Същото се отнася и за лагерите, създадени от Съветския съюз и нацистска Германия. Маркирани са в учебниците с 1 до 2 изречения и най-много снимка в допълнение. Хубавото е това, че има много публикувани книги на тази тема и съответно всеки учител може сам да прецени дали това е важно за обучението по история и децата трябва да знаят същността на тези режими, съществували през 20 век и да даде допълнителна задача, за да може това да се научи, изучи и съответно оцени. Няма как 20 век да бъде разбран, казва Людмила Брънекова, ако темата за концентрационните лагери не се изучава. Аз лично съм се питала години наред, защо това го няма в учебника по история, но няма да продължа да се питам, ами търся и действам по някакъв начин, който да удовлетвори моята представа какво трябва да знае един съвременен българин. Начините и за сега са два. В часовете с допълнителни задачи, доколкото позволява времето и чрез извънкласна дейност, които провокират учениците и да търсят, да откриват и изследват дадено историческо събитие. Благодарение на два проекта, част от възпитаниците и знаят за ужасите в лагерите край Белене и Ловеч, чрез собствените им разкази за историите на семействата им през 20 век. За Събуди се от Ловеч, Йовка Драганова.